Нека да започнем. Добре сте дошли на нашия вебинар. Днес ще създадете ваша маршрутна карта, която премахва стрес и умора, връща до 12 часа енергия и създава живот, изпълнен с любов, наслада и постигнати цели, особено за тези от вас, които работят онлайн или от лаптопа. Лично аз съм използвала тази стратегия. Момичета, които са в клуба на женската синергия, вървят по тази стратегия. И просто виждам как и моят живот, и техният живот се променя. За последната година се промени супер драстично, но дайте лека по лека да вървим напред. Какво представлява дисбаланса в синергичните системи? Как да определите, че на вас ви липсва точно този баланс на синергичните системи и се намирате в дисбаланса? Защото все пак повечето жени губят до 12 часа енергия на ден без да го осъзнават. Живеем в доста така мъжки свят, с мъжки стандарти, а мъжете се много отличават от нас. Много се отличават от нас, жените, защото при тях енергията се възстановява просто на всеки ден. Да? Върви ето така, надолу, ето така. И се възстановява с всеки ден. Т.е. събуждат се, имат изблъсък на тестостерон, зареждат се с енергия и лека по лека през деня тази енергия спада на нула, да, или близо до нула. След това спят, възстановяват се и на следващия ден пак. При жените не е така. Нашата енергия е циклична на 28-30 дена, в зависимост от цикъла, да. Следователно, ние не можем физически да се съпоставяме с мъжките стандарти, на които изисква нашият свят. И следователно, аз точно заради това работя точно с жени, защото аз съм била в тази ситуация. Аз знам какво е да нямаш енергия, да виждаш как другите хора успяват, как другите хора работят по 12 часа, без почивни дни, затварят се в една стая и всички това го пропагандират. И аз се чувствах счупена. Да? И следователно точно заради това работя с жени, защото аз разбирам как работят жени, разбирам тяхната психология, разбирам техните емоции, разбирам тяхното ежедневие, структура, самочувствието, хормоните, всичко останало. И точно заради това синергичните системи са създадени точно базирани на женското здраве, на женската енергия и на женската същност. Да, бях и аз така, губейки 12 часа енергия на ден, събуждах се вече изморена, нямах енергия и сила за нищо. Постоянно се карах на сила да работя, защото, нали, както казах, трябваше да се съпоставям с всичките мъжки фигури, които успяват много повече от мен. Фокуса ми заминаваше след 15 минути работа, вечен стрес и неудовлетвореност. Чувствах се все едно, просто винаги оцелявам и едва ми стига време поне малко да си поема въздух. Всеки ден, подобен на предишен, сив, самотен и скучен, даже се изместих в София и просто година живеех в пълна самота, затворена от всички, въпреки че като цяло първоначалната цел да се изместя в София беше точно да се запознавам и да съм обкръжена с хора. Прекарвах часове в скролване и сериали, за това още допълнително ще поговорим по-нататък в презентацията. Нямах желание да правя каквото и да е, даже извън работа, просто скролването убиваше всичкото мое време, енергия и плюс стрес, плюс натоварване, плюс очакване от себе си и просто не ми оставаше абсолютно никаква енергия и желание да правя каквото и да е. Уж започнах да работя онлайн, за да изградя мечтания живот, а в крайна сметка изгубих себе си и онзи огън в очите. Да, тук даже може да видите на снимките как работя пред лаптопа и съм супер изморена, нещо не мога да го доближа, но както и да е. И просто постоянно се намирах в вечна апатия, вечна умора. Опитвах се да внедря живота в работа, а не работа в живота. И вярата ми в себе си и мечтаният ми живот изчезваше, защото имах постоянни провали, постоянен стрес, постоянни някакви изблъсъци на мотивация, които изчезваха супер бързо, а после пак се чувствах виновна, че не правя нищо, пак появяваше се мотивация и пак толкова бързо изчезваше. И всеки ден ставаше само по-зле. Все повече умора, все повече стрес и все повече демотивация. Такава беше моята картинка на живот. Не мога да кажа съвсем наскоро, но преди време, когато тъкмо започвах, когато тъкмо навлизах, когато тъкмо започвах да работя за себе си и тъкмо познавах как се случват нещата, да се вика. Познато ли ви е на вас? Ако да, напишете едно в чата. Ако всеки ден сте изпълнени с енергия, напишете 2 в чата. Тук имаме още 11 човека, които се добавят. Мале, супер. Един. Окей, да, окей. Един. Окей, разбирам. Нищо, не се притеснявайте. Виждате ме сега, същият резултат ще направим и за вас.
Заредена съм с енергия и щастие, всеки ден ми е празник, супер продуктивна и фокусирана съм, даже ето 8 вечерта, аз все още съм препълнена с енергия, с наслада, изглеждам и се чувствам по-добре от всякога, и в тялото, и в кожата, и даже нали, точно днес в чата с вас обсъждахме, че косата ми започва да се възстановява, имах супер ужасна коса, всичко просто не можех да порасне даже до такава дължина, просто всичко, което беше под това, изглеждаше като неопрятно, некрасиво и сега просто намерихме супер много косъмчета, които растат и които са супер дълги и косата ми става супер така плътна, което много ме радва. Да, срещнах мъжа на моите мечти, даже си го сравнявах в дневника, просто по всеки критерий, просто тикче. Пътувам из света, даже до такава степен в момента, че първо, че не знам къде ще съм ноември месец, всичко е все още под въпроси. Зимата ще зимувам в Испания и ще пътувам и с различни държави в същото време, а след това, след април месец, заминавам за Бали. Нали? Такъв е плана с приятели ми за половин година. Също всичко това се подготвя. Моята работа ми носи огромно удоволствие. Дните ми са изпълнени с красота, хобита и наслада. Спокойна съм и изпълнена с любов и благодарност. И всичко в моят живот се случва с лекота и наслада. Просто ето това е нормална картинка, нормално състояние на една жена, която се намира в синергичният баланс, която има достатъчно от всичко, удовлетворена е, заредена с енергия, заредена е с емоции, наслада и просто ето това е база. И тази база може да има всяка една от вас в живота, това е абсолютна норма и както казах, днес ще изградим за вас. Днес ще направим тази промяна за вас, да? Ще изградим тази маршрутна карта, с която да се измъкнете от кръговрата на стрес и умората в живота си и да се наслаждавате на живота, изпълнен с енергия, време за себе си и развитие. Не без да жертвате кариерата, без да жертвате вашите цели, нали, и сега съм нали, в медитация 24/7 и не ми остава време за живот. Не, ще внедрим тази система във вашия живот, така че да работи за вас, а не да ви отнема времето. Започваме като цяло с дисбаланса на енергията. Да? Ето тук съм ви показала как изглежда дисбаланса на енергия. Вие сте се съгласили, че това звучи познато за вас. Защо се случва и как се определя? За тази цел аз съм измислила точно тази чаша на синергия, за да може да я визуализирате и да си я представите по-точно, за да възприемете информация по-логично, да видите каква е взаимовръзка. Представете се вашето тяло като тази чаша. Да, виждате, че има някакви по-високи пикове, някъде има по-ниски пикове, да, и все едно чашата е счупена неравномерно, да, и вашата енергия е като вода в тази чаша. И колкото и вода да сипвате в тази чаша, тя няма да се напълни по-отгоре, отколкото най-ниската точка, защото ще се излива, нали? И същото става и с енергия. Колкото и повече енергия да вкарвате, колкото и повече, не знам, медитации, практики, почивки да си правите, ако вашата енергия изтича от тази най-ниската точка във вашата чаша, във вашето състояние, вие никога няма да се напълните с повече енергия, отколкото до ето това ниво. Даже ако някъде сте на по-високо ниво, например, проблеми имате в връзка, но в кариерата всичко върви супер, да? Вие няма да може да се напълните с повече енергия, вие няма да може да имате по-голямо удовлетворение в живота, ако не вдигнете това ниво на удовлетворение във връзката, защото там ще изтича най-голямата част на енергия. И как да определите къде изтича тази енергия и как да я възстановите, за да се дадете живот изпълнен с енергия, наслада и развитие всеки ден. Някои от вас сигурно са виждали вече нашият индекс на синергичен баланс. Да, изпращала съм ви лекция за тази част, как да определите къде губите до 50% от енергия, но за тези, които не са гледали това видео, което мисля, че са доста хора, ще го направим и сега. Заради това съм ви помолила да си подготвите тефтерчета, химикалчета, за да можете на практика вече от сега да внедрявате тази система и следователно да видите черно на бяло какво се случва с вас и как да го оправите. Да? Това е първата стъпка. Най-лесната е, дайте да започнем с нея. Да? С индекса на синергичният баланс ние определяме къде изтича вашата енергия и колко енергия губите дневно. Да? Сега, без да се замислите много,
Дайте да направим практиката заедно. Вземете си тефтерчето, отворете си го на страничката, вземете си химикалче, напишете в чата, когато сте готови. Да, напишете там да, за да знам, че можем да започваме. Аз през това време ще си пина вода. Да, супер. Да. Окей, красота. Сега, без да се замисляте, без да анализирате, а как се чувствам, а може би на еди колко си, а може би на еди що си, а ето какво се е случило, следователно сигурно на еди колко си се чувствам. Без да се размишлява изобщо. Първата цифра, която ви идва в ума, това е правилният отговор. Защото подсъзнателно ние знаем доколко сме удовлетворени от всяка една наша система в живота. Да? Но с логика ние се опитваме да го променим. Или да занижим оценката, или да я повишим, няма значение. Да? Така че ви предлагам, сега ще назовавам сфера по сфера, да? Система по система, и вие да си отбелязвате в тефтера от 1 до 10 на колко удовлетворени се чувствате във всяка една от тях. Да? Дайте да започнем. Система на здраве. Отбелязвайте си цифра от 1 до 10. Първата, която ви идва в ума. Окей. Система обкръжение. От 1 до 10. Как се чувствате? Без да си размишлявате. Окей. Система семейство и връзка. От 1 до 10. Първата цифра, която ви идва в ума. Система кариера и бизнес. Система пари и финанси. От 1 до 10. Окей. Система творчество, хоби. Система саморазвитие. От 1 до 10. Първата цифра, която ви идва. И система яркостта на живота. От 1 до 10. Първата цифра, която ви идва. Окей? Готови ли сте? Да. Окей. Сега, как да използваме всичките тези цифри, за да определим какво се случва при вас? Общо точки в този индекс са 80. Имаме 8 системи, по 10 точки максимум, 80. За да изчислим процента на енергия, който използвате, трябва да умножите всичките тези, да съберете всичките цифри, които сте получили. Например, 5 в здравето, 8 в обкръжението, 3 в семейството, 10 в кариерата и така нататък. Всичките тези цифри трябва да ги плюсувате. Да? И след това да умножите на 1,25. След като сте готови, напишете в чата колко се получава като цифра. Вашите получени точки, общо, умножени на 1,25. Четиридесет и три, 75, 52, 45. Нати, супер, ти вече имаш подобрение. Нати е момиче от клуба, така че с нея сме работили по тази система и си е повишило. 28, 40, 28, 48, 50, 41, 53, 28, 77, супер. 46, 32, 55, 36, 35, 63, 80, браво. 47, 70, супер. 37, 55, 54, 42, 31, 81, 60. Окей. Имаме вдигната ръка, но дайте да запазим въпрос и имаме момент, в който ще отговарям на въпрос. Така че запомни си въпроса и тогава ще го отговорим. Може ли диаграмата да си скриншотна, само да вдигнеш малко? Ето. Заповядай. Мога да ви я изпратя и в чата после. Направо след вебинара ще ви я изпратя в чата. Да ви я имате в хубаво качество. Окей. Виждате сега в момента колко енергия използвате и следователно колко енергия ви заминава на вятъра, деца вика. Изтича точно в тази чашка. По този начин вие можете да пренесете резултатите върху чашата на синергия. Тоест на практика гърлото на тази чаша е точно ето този кръг на синергичните
на синергичния баланс. Да? И когато ние имаме система, в която сме най-малко удовлетворени, например всичките са на 6-8, но едната е на 3. Да? Това означава, че точно тази система, която е на 3, отнема цялата наша енергия. Точно там изтича цялата ни енергия. И първо трябва да повишим нивото на удовлетвореността в тази система. Защото каквото и друго да правите, всичко ще изтича от там. Когато преди година правех този тест, индекса на синергичния баланс за мен, аз определих, че най-много енергия ми изтича в обкръжение. Както казах, преди не съм се общувала много с хора, нямах особено обкръжение, бях доста затворен човек, живеех далеч от всичко и всички, не съм била щастлива във връзка, не съм имала особено приятелства, запознанства и така нататък. Не съм имала обкръжение като цяло. Да, ето тази система на обкръжение при мен беше просто, мисля, че на 3 или 4 най-ниското нещо, което съм имала в моите системи. И в повечето случаи, между другото, може да забележите, че най-голямо неудовлетворение имате там, където ви е, така да се каже, слабото място. Аз винаги съм мисля, че на мен обкръжението, общуване с хора се дава трудно и нямам нужда от хора, и нямам нужда от обкръжение, и сама съм си добре, аз съм си самотен вълк и се справям най-добре, когато съм сама и мога да съм отговорна за всичко. Да? И следователно това просто прикриваше факта, че не бях сигурна в себе си от гледна точка на комуникация с другите хора. И много често се казва, че там, където ни е най-слабото място, там е най-голямата точка на нашето развитие. И е така, защото там изтича огромно количество на нашата увереност, на нашата енергия, на нашата наслада от живота и всичко останало. И следователно се получава, че ние сме изтощени, без енергия, без мотивация, живеем не така, както би ни се искал и го оправдаваме, че, например, нали, съм самотен вълк и съм най-добре сама със себе си. И докато не оправим тази най-долната точка, най-ниската точка в нашето тяло, да, в нашата, така да се каже, съд на енергия, ние няма как да получим повече. Да? Даже ще ви разкрия така малко бонус тайна, която не съм включила в тази презентация. Тази чаша се и увеличава. Тоест, колкото повече се работи с вас, се работите с себе си, тази чаша става все по-голяма и по-голяма и събира все повече енергия и повече енергия. Да? Тя все повече расте нагоре. Тоест, тази чаша, вие тук оправяте, после тук оправите. Тя може да расте ето така нагоре. Още дълго тя може да се превърне в такъв бокал, все едно на шампанско, да? Или да започне да расте така по-настрани. Тоест, тази чаша не свършва до тук. Тя винаги още допълнително се развива и расте все повече и повече. И може да усещате, че все едно преди уж е било всичко така наравно, но сте вършили много по-малко работа. Аз, например, с това 100% мога да си кажа, че аз съм била, например, абсолютно така уравновесено в баланс с всичките системи, но съм имала енергия само за определено количество неща. Начина, по който, например, работя сега, аз не бих могла да издържа. Начина, по който живея сега, аз не бих могла да издържа, защото нямах толкова енергия. Уж всичко било в баланс, но енергията ми е била до тук. Но когато използваме синергичните системи, тази чаша все едно расте нагоре и изведнъж имате все повече енергия и това е като с тренировки. Все едно си преувеличавате мускулите и ставате все по-силни. Да? Същото става и с чашата на синергия. Тя не е просто се изправя в една балансирана точка, но тя и се развива и нагоре. И нагоре, няма крайна точка. И ако виждате, нали, прословутата фраза, всеки има 24 часа на ден и всички са някакви, ама еди, какво си едиш, то си. Но на практика си е абсолютно така. Защо някой човек абсолютно е продуктивен, фокусиран, успява с всичко, може всичко и се наслаждава на живота, а другият излиза навън за секунда и изведнъж вече изморен, свърши 15 минути работа и вече се чувства дефокусиран и, нали, се нуждае от почивка. Точно заради това. Малко така, просто допълнение. Искаше ми се да го разкажа и това. Следващата стъпка, след като сте определили къде ви изтича енергия, важно е да създадем синергично ежедневие.
Представете си вашето тяло и нивото на енергия, освен като чаша, но и като батерия на телефона. Да, имаме супер много примери в тази презентация, за да може максимално лесно да го възприемате и да си кажете, да, логично. Малко ми стана горещо, чакайте, така, жуп. Да отдалеча малко стола, да ми е по-комфортно, да съм в кадър в същото време. Представете си вашата енергия като батерия на телефона. И ето, може да го зареждате, да, и когато го зареждате, то се зарежда с енергия, да, с батерия и следователно може да го използвате. Когато го отсъединявате от зареждането, да, вие пак може да го използвате. Той има батерия. И го използвате, но в един момент батерията пада. Да, защото какво отдавна не сте го зареждали. А може телефона никога да не се разрежда напълно и винаги да работи. Ако го зареждате от 20 до 80%. Да, лайфхак. Да. Същото се случва и с нашето тяло. Имаме синергично зареждащи и синергично разреждащи действия в нашия живот. Какво представлява синергично разреждащи действия? Това са действия, които отнемат нашата енергия, седно разреждат нашата батерия. Това е работа, общуване с хора, в това число и приятели, няма значение, че ви е комфортно и приятно да се общувате с тях. Всякакъв вид, даже ако ви харесва да го правите, готвенето, чистенето, освобождава ви, нали, стреса и така нататък, пак отнема енергия. Обучение, даже сега, даже ако се чувствате, че, нали, се зареждате с моята позитивна енергия и виждате, нали, осъзнавате какво се случва с вас и така нататък, това също отнема ваша енергия. Забиване в социални мрежи или игри. Мисля, че тук всичко е логично. Премествания или пътешествия. Въпреки че ние се наслаждаваме на този процес, той въпреки всичко отнема огромно количество на наша енергия, защото сме в ново място, непознато, мозъкът изразходва много повече енергия за анализ, стратегия, пътища на отстъпление, ако има нещо, и само след 5 дена почи горе-долу на почивка, мозъкът свиква с атмосферата и започва наистина да се отпуска и да се зарежда с енергия. Да? Но преди 5 дена почивка, мозъкът изразходва повече енергия и почивката ни измаря. Да, има такъв даже израз, че след почивка ми трябва почивка. Точно заради това. Всякакво движение с транспорт, даже ако е такси, VIP, бизнес такси и така нататък, пак отнема енергия. Състояние на отговорност и задължение. Състояние на неопределеност, когато не знаете какво ще се случи, как ще се случи, дали това да взема като избор или това да взема като избор и така нататък. Мултитаскинг, да правите по няколко неща едновременно. Много жени са гилти точно заради това. Ние жените сме по-способни на мултитаскинг. Мъжете някакси много им е трудно за мултитаскинг, така че при тях този проблем почти изчезва. И намирането в конфликти. Това ни взема емоционалната енергия, състоянието и следователно разрежда нашата енергия. И разбира се, имаме синергично зареждащи действия, като спорт, работа с тяло, като масаж, спа и така нататък, хоби, природа, вкусна храна, съзерцание на красивите неща, медитации, състояние на спокоен мозък и отсъствие на отговорности. Най-трудно за майки. Отсъствие на мултитаскинг. Да? И за да се чувстваме добре, за да сме изпълнени с енергия, ние трябва да имаме баланс между синергично разреждащи и синергично зареждащи действия. Защото, нали, ние няма как да премахнем от нашия живот работа, общуване с хора, бита, обучение, нали, транспорт и така нататък. Всичко това е част от нашия живот. Както и парите, например. Да? Ние няма да се отказваме от парите, защото някой там се подкупва и така нататък. Не, парите е все едно, нали, метрика, с която ние купуваме наша енергия, наше време и така нататък. Същото става и с всичките стъпки, които имаме в живота. Това е част от живота, който няма как да избегнем. Може да го намалим, нали, може да намалим количество на работа, да я систематизираме или да наемаме чистачка, която да ни помага с бита. Но в крайна сметка, горе-долу, все пак ще имаме синергоразреждащи действия. Даже ако нямаме, ние ще се чувстваме недоволни от нашия живот. Така сме устроени хората. Ние харесваме да имаме тези действия, които ни разреждат. Това е част от нашето съществуване. Ние хората, нали, обичаме да правим неща и следователно тези неща ни разреждат с енергия. Това е абсолютно нормално. Състояние на неопределеност ми е 24/7. Аз бях така, но последно време това започна много да ми тежи, че нямах обкръжение и другите сфери не са много добре. Окей. Разбирам.
Боже, тотален ужас направо. Аз правя всеки ден всички разреждащи действия. Абсолютно. Освен, че правите, нали, няма проблем, че ги правите тези разреждащи действия. Помислете колко често си правите синергозареждащи действия във вашето ежедневие. Нали, като погледнете списъка, имаме 9 неща, които са синергозареждащи. Колко често, нали, примерно, кажете, например, никога, или веднъж седмично, или 3 пъти на седмица, или всеки ден, правите, нали, поне 3 от тези неща. Дайте, така ще ви покажа списъка, после ще почита коментарите. Нали, и както казах, просто трябва да изградим баланс между тези синергоразреждащи действия и синергозареждащи, за да се чувстваме като телефон, който никога не му пада батерия. И знаете какво се случва с нашето тяло, когато ни пада батерия? Да, защото ние не сме телефон, ние не можем просто да се изключим и да лежим, да спим, нали, 24/7, докато не се зарядим. Не, в такива случаи се случва бърнаут. Да, бърнаут е когато нашия телефон все едно отива на режим спестяване на батерия, 10-20% и се пуска спестяване на енергия. Това е бърнаут на човешки език, да. А ако батерията пада на телефона изобщо напълно, това е депресия. Тоест, това са като нива на количество на енергия в нашето тяло. Тоест, ако сте попадали в бърнаут, това е все едно вашия телефон вече работи на 10% и спестява енергия от максимално количество действия. А ако сте попадали в депресия, това означава, че не сте отбърнали внимание, че батерията ви пада, продължили сте да я използвате, въпреки че не се чувствате добре и сте се докарали до депресия. Един ден разреждащи на... Аз правя 7 от тези зареждащи. Има ги на по-малко време, повече се разреждаш, липсва балансът. Опитвам всеки ден, веднъж седмично. Да, веднъж седмично, окей. Един ден разреждаш на това обяснява защо бърнаута ми е от над година. Да, защото не си даваш достатъчно време за възстановяване. Окей, следващото нещо, което отнема огромно количество на ваша енергия, е синергичният дисбаланс в мисленето. Да, когато имаме синергично мислене, ние изразходваме супер по-малко енергия за просто мисловен процес. Да, мисловният дисбаланс е когато имате стрес, тревожност, притеснения, страх, ярост, всички негативни емоции. Всички негативни емоции отнемат огромно количество на наше време и енергия. Защото ние постоянно се намираме в мозъка, ние премисляме. А мозъкът, между другото, изразходва супер много енергия, супер много калории. Даже просто ако седите на работа, но работите супер продуктивно, вие ще усещате колко по-бързо огладнявате, въпреки че физически не правите нищо особено. Да, това е защото мозъкът изразходва огромно количество на енергия, за да стимулира тази активност. Да? И следователно, когато вие усещате супер огромно количество на негативни емоции, това отнема огромно количество на ваша енергия. Не знаете какво ще се случи, скарахте се с приятеля си, ядосахте се на някой шофьор на автобус, например, да, на работа ви вкарват в стрес, имате супер много задължения постоянно и се опитвате да мултитасквате всичко и се получава едно постоянно натоварване. Всичко това изразходва огромно количество на енергия. Как да изградим синергичното мислене? Как да премахнем този мисловния дисбаланс? На първо място използваме синергични котви. Те ни помагат да премахнем този мисловен дисбаланс и да го заменим с синергичното мислене. Тоест, представете си, когато имате някаква стресова ситуация, вие имате изградена синергична котва, която работи конкретно под специфична ситуация, която имате в живота, и следователно, когато тази ситуация се случва, синергичната котва се задейства и вие знаете какво да си направите, как да помислите, какво да направите, за да може да се върнете обратно в състояние на синергичното мислене. И тогава справянето с стрес, с неопределеност, с натоварване, с тревожност, с страха, с всичко останало, минава супер по-лесно. Ще ви разкажа малка тайна. Преди да започна този вебинар, аз много се притесних. Имах чувство, че ще дойдат 10-20 човека и ме беше супер притеснено. Контрольора направо и така бушуваше в мен и не знаех какво да правя. И в този момент ми помогна точно синергична котва.
Не другите неща, които ще изредя нататък, но точно в този момент ми помогнаха синергични котви. Защото аз разбрах откъде действа, какво се случва, как да го променя, направих действието и си върнах обратно в синергичното мислене, което ме заради с огромно количество на енергия и в крайна сметка тези всички притеснения не са се случили и имаме тук, ето, още хора се добавят, имаме вече 101 човека на вебинара. Добре сте дошли, момичета. Айде, нали, едното е моят екран, така че 100 човека. Супер! Нали, аз се притеснявах, че ще дойдат 10. Да, синергичните котви помагат. И аз можех да седя преди вебинара, да се притеснявам и аз нямаше да дойда в това уникално настроение, с което съм сега с вас. И моята енергия ще да изчезне за някакво абсолютно нелогично притеснение, което няма абсолютно никаква основа под себе си. Освен факта, че само 15 човека са реакнали на моето съобщение, кой ще идва на вебинара. Да? Така че помагат. И също така, нали, в стрес и тревога мозъка ни действа по 3 начина. Да? Fight, когато ние започваме така, тук стрес, значи трябва да се стегна, да се боря, да се бия, нали, да се боря за мястото си под слънцето все едно. Да? Flight, да избягам от проблема, да го оставя настрани, да затворя очи, все едно не съществува, не е проблем за мен, някой друг ще се оправи, т.е. бягане от ситуацията. И freeze, когато замръзваме и просто от стрес и паника не знаем какво да правим и не правим нищо. И в моят случай преди години беше точно фриз, когато се случиха всички супер стресови ситуации, състояние на неопределеност, огромен стрес. Аз знаех, че аз трябва да работя, аз трябва да се измъкна от това състояние, но още не знаех какво са синергичните системи и как да ги използвам, още не са били дошли в моят мозък, за да ги определя. И аз просто забих и скролвах. Просто прекарвах дни в гледане на някакви турски сериали, признавам си, guilty, защото моята подсъзнателна реакция на стрес и тревога е да замръзна. И не мога да направя нищо с това. Следователно, единственият начин да се движа адекватно към моите цели е чрез синергичното състояние, когато отсъства стрес и тревога. Защото какво се получава? Ние си поставяме цел и започваме да вървим към нея. По пътя към тази цел, от всичко това, което се случва, нали, пътя към целта винаги е неопределена и никога не можем да я спланираме така, както ни се иска. Следователно, винаги в някой момент се появява стрес и тревога, а понякога толкова големи, че ни вкарват точно в тези автоматични реакции на fight, flight, freeze. И ние спираме да реагираме адекватно и замръзваме, например. И следователно, това, което ни уж е движило като цел, като мечта, в крайна сметка ни е вкарало в такава стрес и тревога, че ние, например, не можем да направим нищо по въпроса. И единственото нещо, което ми помагаше да ме изкарва от това състояние, е синергичното състояние. Синергичните системи. И само така ние можем адекватно да анализираме ситуация и да действаме спрямо нея. Да? Другите неща, които помагат, да, синергични намерения и гордости. В клуба на женската синергия имаме традиция, всяка сутрин ние започваме с намерения и всяка вечер приключваме с гордости. Те ни помагат за управление на начина, по който започва и завършва нашият ден. И това не е някаква магия, манифестация, това е биология. Има такава част на нашия мозък, която се нарича ретикулярна активираща система на мозъка, която запаметява това, което си повтаряме, което си казваме, което си внедряваме на подсъзнателно ниво и ни помага после да забелязваме само това около себе си. Да, така, само програмирането, да, програмираме нашият мозък да действа и да забелязва определени неща. И когато си казваме намеренията сутринта, ние автоматично програмираме нашият мозък да търси начина, по който нашето намерение да се сбъдне и нашия ден наистина да мине по този начин. Същото и с гордостите. Защо тук, например, нямаме благодарности? Да, много знам, че супер много различни коучове, ментори и така нататък обичат да казват благодари си, помисли за какво си благодарен и така нататък. Аз не мисля, че това работи по същият начин. Защото благодарности работят само когато ги казвате в настоящият момент. Няма смисъл да казвате благодарности за изминалият ден. Благодарности работят, когато вие ги забелязвате в момента. Тоест не става да кажете, аз съм благодарна на времето, което съм прекарала в кафенето днес. Беше ми много приятно. Да. Защото аз не съм го забелязала в този момент.
и няма как наистина да съм благодарна, ако в момента, когато съм в кафенето. Но ако аз в момента, в когато съм в кафене, съм се спряла и съм си казала, маля, аз съм толкова благодарна, че се намирам на това място, че пия това уникално кафе, че работя над проекти, които обичам и така нататък, тази благодарност работи. Но благодарността, която е в минало, да, като ретроспекция на деня, не работи. Заради това тук използваме гордости. И разбира се, третото, аларми на синергичното мислене. За създаване на синергичното мислене като навик. Коя от вас на нея се е случвало, например, да знае, че трябва да реагира спокойно на стресова ситуация, но когато тази стресова ситуация настъпи, вие се стресирате. Да, и реагирате по начина, по който сте свикнали да реагирате. Напишете едно в чата, ако ви е познато. Едно, винаги. Чакайте тук още съобщения. Не излизам особено навън, храня се добре, но не си давам абсолютно никаква почивка. Да, при мен просто по едно време започва на толкова бързи обороти да работи мозъка и да приметя от мисъл на друга, че един магиосен кръг и започвам просто да procrastination. Това най-ме спира и от това започвам да примислям и още повече и да се отказвам от всичко, защото идва прекалено. Кръговрата просто, да. Вкарваш се в прегряване, да, както телефона прегрява, ако го използваш прекалено много. Да, ако пуснеш 4К, същото време музика, яркостта на макс, пуснеш някакви супер много програми, той просто прегрява, да, телефона също става и в този случай. Така, едно, супер много единички имаме. Окей. Това е защото нямате го вградено като навик. Да? Това е като да тренирате все едно ваша презентация, представление, което ще кажете на сцена, но вкъщи, пред огледало. И после излизате на сцена и публика и стрес, да? Защото вие не сте свикнали да давате тази презентация пред хора. Вие сте свикнали да я правите пред огледало. И следователно тази практика не работи, когато наистина сте поставени в тази ситуация, в която трябваше да я правите. Същото става и с нашите емоции. Ние можем колкото искаме да мислим позитивно, да се настройваме на позитивно, да вярваме, че каквото да се случва в нашия живот е за наше добро и така нататък, но случва ли се стрес и всичките тези манифестации заминават и не работят, защото ние нямаме изграден навик. И точно тези аларми на синергичното мислене ни помагат да се върнем обратно към това какво се случва и да си напомним как трябва да реагираме на тази ситуация. Да? Но когато става въпрос за всичките тези практики, тук не става въпрос да си забраните мисловният дисбаланс, защото това може само да ви навреди. Да, колко хора познавам, които казват не трябва да се стресирам, всичко е добре и в същото време просто и така се стискат челюстта от нервите и притеснението. Но не трябва да го показвам, трябва да съм спокоен и просто потискат тези емоции. Предполагам и на вас се е случвало. По този начин вие не променяте начина, по който мислите. Вие оставате в този мисловен дисбаланс, но просто го потискате навътре, все едно гълтате. А тялото не го забравя. Енергията не го забравя. Мозъкът не го забравя. Той го е преживял. Но даже не, че е преживял, даже той не го е преживял. Не сте му дали този шанс. И следователно даже сте направили по-зле за вас, защото в този случай се появява какво? Аутоагресия. Ако си гризете ногтите, ако си пипате пъпките, ако, не знам, постоянно се усещате, че някак си се наранявате, без да знаете как. Това е аутоагресия. Потиснати негативни емоции. Преминаваме към следващата част. Вървим доста добре, активно, 40 минути. Малко така, тук ми става горещо вече от цялата енергия, която излъчвам. Следващата стъпка е моделиране на синергичният успех. Когато вече сте изградили синергично ежедневие, което ви зарежда с енергия, мисловните процеси са ви в ред, всичко върви както трябва, време е да моделираме синергичният успех. Конкретно да продължим да работим и да премахваме вече тези дупки, които имаме в нашия синергичният баланс, за да имаме повече енергия, още повече. Да? Тоест ние сме изградили възстановяване баланса на енергия на ежедневно ниво, но винаги трябва да се развиваме, да, както казахме, тази чаша може да върви нагоре и да премахваме тези все едно спусъци, на които е счупена чашата. Да? И затова използваме конкретно моделиране на синергичният успех. Той създава конкретно вече ежедневие, на което се наслаждаваш и в същото време се движиш към целите. Защото първата стъпка, която сме правили, то е създаване на ежедневие без движение към целите. Тук вече ние се движим и към самите цели вече, които имате. Да? На първо място ние анализираме синергичното аз. Правим практика, която ни свързва със състояние, което искаме да изпитваме.
Да, може да се каже като висшето аз до някъде, да. И от него вече определяме синергичната стратегия, която подхожда конкретно на вас и вас ви зарежда с енергия, без да губите фокуса и от целите си. Да? Представете си го така, както казахме в началото, в мъжкият свят всички трябва да вървят по една стратегия, по един начин, всичко така както е измислено, 9 до 5 и така нататък, нали? Но всеки човек разполага с различно количество на енергия, с различни цели и следователно ежедневието трябва да бъде различно спрямо това какви цели си поставяте. И следователно от тази цел ние използваме анализа на синергичното аз, за да можем да определим каква е нашата синергична стратегия и начина по който да подходим към ежедневието, защото просто планиране, да, или график не работи. Всеки човек е различен, с различно количество на енергия, с различни цели, с различно ниво на издръжливост под стрес и така нататък. Тоест, например, приятеля ми може да работи по 12 часа и да не се стресира изобщо, да не усеща умора и на следващия ден да се чувства пак добре и така да го прави просто 30 дена от 30, аз така не мога. Моят начин на живот е различен, отличава се от неговият, а моят начин на живот се отличава от някое друго момиче. Така че точно заради това ние използваме синергичното аз, за да определим конкретна синергична стратегия спрямо всяка една от вас. И следователно вече спрямо резултати от анализа на синергичното аз, ние използваме, за да изградим синергичен ежедневен, ежеседмичен и ежемесечен план. Например, съм имала такава ситуация с едно от момичета в клуба. Тя идва и казва, аз толкова неща правя, за да повиша увереността в себе си. И медитирам, и си правя афирмации, и това си правя за себе си, и онова си правя за себе си. Но не мога да си вдигна увереността в себе си. Защо? Ние проанализираме какво се случва с нея. И се оказа, че на нея трябва абсолютно друго действие, което ще отключи тази увереност. Направи тази промяна и директно усети тази увереност, започна да прави свои събития, организира няколко вече и аз просто виждам как свети и много ме радва факта, че тази малка промяна, която някой друг коуч, някой друг ментор може да не е забелязал и ще да каже, да, уж всичко правиш наред, продължавай така, може би трябва време. Аз го забелязвам, казвам, ето тук, едно маничко нещо си пропуснала. И като го внедриш, става магия. Да? И разбира се, последната стъпка – синергичното мащабиране. Защото ако всичко върви добре, както казахме, да, имате изграден баланс по всичките системи, всичко е супер и си казвате, окей, от тук нататък мога да си почина, мога да се отпусна, всичко вече е наред, мога да се наслаждам на това, което съм си изградила и да се радвам на живота, дето се вика, да. Но нищо в този свят не ни принадлежи. Всичко е под наем. И връзката, и външност, и състояние, и наслада от живота. И следователно, когато ние не се развиваме и си казваме, и без това вече всичко е окей, ние започваме да деградираме. И живота отнема едно от най-важните неща. Или парите, или любовта, или здравето. За да ви покаже, така, да ви стръкне по носа и да каже, ти за каква се помисли. Давай, продължавай напред. Както казахме, хората обичаме да се предизвикваме все едно и на нас са ни нужни цели, на нас ни е нужно да знаем за какво правим всичко това, защо го правим. И когато усетим, че губим това, ние започваме да деградираме. Пак давам пример. В един момент съм разбрала, че, например, парите не ме мотивират. Когато само започвах моето развитие, парите бяха най-големият стимул, защото исках да изградя живот, в който аз имам прекрасен апартамент, прекрасна връзка, пътувам постоянно, така нататък. Но вече, когато имам апартамент огромен в центъра на София, чистачка, готвачка, която прави всичко за мен, пътувам из света нон-стоп и всичко е супер уредено, аз не намирам стимула в парите. Вече съм се измъкнала от това оцеляване, в което парите са били най-големият стимул. И от тук нататък най-големият стимул се променя. Но аз можех да кажа, окей, парите не са ми стимул, вече нямах за какво да се развивам. Аз съм си добре на нивото, на което съм и мога да си продължавам така да си живея и всичко ще си е супер. Но не, в този случай започва деградация. Да? Аз прекарах 3 седмици
без да работя, без да правя нищо по въпроса на моето развитие, за да определя, нали, какво се случва, как стават нещата, какво ми се иска нататък, към какво ми гори душата от тук нататък, на къде нататък да се развивам. И разбрах, че ако аз не започна, аз ще се чувствам все по-зле и по-зле. Аз ще губя своята важност и своята ценност за самата себе си. И точно това е първият признак на деградация. Да? Просто аз го забелязвам преди да се случи, защото аз знам какво се случва. Аз знам, че без развитие винаги ще има деградация. Няма как да имате, например, бизнес, да стигнете, например, 5-10 хиляди лева оборот и да си кажете, окей, до тук съм добре, това ми е достатъчно, мога нататък да не се развивам. Всеки човек, който има голям бизнес, ще ви каже, че това е най-голямата грешка, която може да направите, защото в този момент парите започват да се смалят. Същото става с всички системи във вашия живот. С здравето, например, ако ще спра да ходя на фитнес, ще спра да се храня здравословно, ще кажа, аз и без това съм добре, мога да си правя каквото си искам. Веднага ще изгубя моето здраве. Да? Това се случва обикновено с диети. Сядаш на диета, постигаш резултат, който си искал, окей, сега мога да се отпусна, бам, деградация. Да? Всичко се случва така. Връзка. Започнеш ли да възприемаш партньора си като нещо нормално, нищо особено, ще спреш да го подценяваш, ще развалиш връзката, бам, деградация. Тоест по този начин винаги ще имаш моменти, които не си доволна и постоянно ще стоиш на едно място, правейки едни и същи проблеми. Да? За да не се случва това, ние създаваме синергичното мащабиране. Точно това е изграждане на чашата нагоре. Когато всичко е добре, когато всичко е в баланс, ние продължаваме да си поставяме цели нагоре, за да се развиваме, за да се подобрява още и още нашия живот и да открием нови нива за самите себе си. Така, имаме още момичета. Точно това. Окей, продължаваме. Обобщение до тук. Всеки час, който живееш в синергия, ти връща и частица от живота, който си искала да имаш, но все не си разбирала как да го създадеш. Защото тази система ви връща енергия, тази система ви връща фокус, тази синергия премахва този все едно дим и пушек от вашите мисли и най-накрая започвате да виждате чисто какво се случва във вашия живот. И създавате живота изпълнен не само с енергия, защото това е просто базово ниво. Енергия е просто начало. Оттам започва да се развивате в любов, в наслада, в хобита, красота, яркостта на ежедневието, финанси. Всичките системи започват да се подреждат една след една и започвате да се развивате нагоре. И най-добрата новина в това, че не ви трябва повече време, защото синергичните системи не са просто пореден механизм, направи това, води 10 дневника и още нещо, защото това само ви отнема енергията. Синергичните системи се внедряват в живота веднъж и действат като програма, да, като просто вашето подсъзнание. Просто си препрограмирате вашето подсъзнание да работи на синергичните нива. И това всичко се случва на заден фон през целият ви живот, каквото и да се случва, през каквито ситуации да преминавате. И няма да ви трябват повече от 15 минути на ден, просто за да го активирате. Да? И тук добавях един бонус, защото пак, нали, точно днес също го добавях, защото ми се искаше да направя нашата среща още по-полезна. И конкретно, окей, знаем какво трябва да се прави, но как да внедрим синергичните системи в живота. Както казах, това не е просто още една практика или списък с задачи, това е система, която върви на заден фон всяка секунда от ежедневието. И внедряването става чрез 3 термина. Обучение, интелигентност и увереност. Дайте да се разбираме за всеки един от тях. Проверявам. Добре. Че съм на много бързи обороти и лек хаос и колкото и да работя, не идва голям успех. Удачно ли е да си направя една седмица пълен дигитален и работен детокс, само с зареждащи действия или по-скоро пак да работя, но да опитам да балансирам? Питам, защото хем ми се иска първото, но не съм сигурна дали това е правилно и би ми помогнало, все едно ще изостана с работата. Окей, разбирам въпроса. Дай да се върна към него по-нататък. Имаме въпрос с Q&A. Но от тук мога да кажа, че като цяло всичко много зависи от ситуация, в която се намираш, така че можем да го обсъдим по-нататък. Имам един бонус подготвен и за това. Така, тези 3 термина. Какво означава всеки един от тях? Обучение. За да може да внедрите тези системи във вашия живот, трябва да промените начина, по който реагирате. Нещо се случва
но този път реагирате по нов начин. Същата ситуация, ново поведение. Давайте с пример. Виждаш стъпало, бягаш и падаш. Да, детето, например, представите на улицата, вижда стъпало, бяга и пада. Окей, следващ път. Вижда стъпало, бяга и пада. Следващ път. Вижда стъпало, бяга, пада. Между другото, това е реална история. Сега, аз като го писах, не съм се замисля, но е реална история. Аз като малка, точно това ми се е случило. В детска градина имаше някакъв бордюр, който беше скрит под зеленина. И аз бягах, спъвах се в този бордюр и падах. И така беше седмица. Продължаваме. Виждаш стъпало, бягаш и спираш. Какво стана? Ти се научи. Имаш същата ситуация, но ново поведение. Друг пример. Вървиш към целта. Стресираш. Вървиш към целта пак. Стресираш. Пак вървиш към целта. Но този път използваш синергичните системи и балансираш своето състояние, използваш синергичните котви и оправяш се без стрес. Да, научаваш се на нов начин. Следващото. Интелигентност. Интелигентността стои зад колко бързо променяш поведението, което имаш при една и съща ситуация. Тоест, скоростта на обучението. Когато аз съм била в детска градина, перфектно, че се сетих за тази история. Маля, колко перфектно всичко се слага. Просто синергични системи, хора. Синергичните системи. Просто на подсъзнателно ниво. На мен, като малко дете, ми се е наложило да се спъна в този скрит бордюр сигурно 4-5 пъти. Да запомня до края на живота, даже сега, ако отида в онзи град, в който живеех, в онази градина, която бях, аз мога да ви кажа, къде беше този бордюр. Потрябвали са ми 4-5 дена, за да науча и да променя поведението си. И сега, ако бягам в тази ситуация, аз няма да се спъна в бордюра. Пример на глупаво поведение. Да, вървиш към целта, изпитваш стрес. Пак вървиш към целта, изпитваш стрес. Пак вървиш към целта, изпитваш стрес. И пак вървиш към целта, продължаваш. Билото една и съща цел, билото различна цел, няма значение. Изпитваш стрес. И пак вървиш към целта и изпитваш стрес. Това е пример на глупаво поведение. Когато нищо не променяш, да, свикнала си да реагираш по един и същ начин и продължаваш да реагираш по един и същ начин. Пример на умно поведение. Вървиш към целта. Стрес. Вървиш към целта, използваш синергичните системи. Променяш се по-бързо, интелигентност. И колкото по-бързо се променяте, толкова по-интелигентни сте. Да? Тоест, например, тук може да има вървиш към целта стрес, вървиш към целта, използваш синергичните системи, а може да има 4, а може да има 5 и така нататък и така нататък. Тоест, при всеки това е нещо различно. И колко по-интелигентни сте, толкова по-бързо правите тази връзка и правите тази промяна. Да? Когато използвате нов начин при същата ситуация. И всеки иска да се чувства умен и интелигентен. Такива сме хората. Състезаваме се с всички, сравняваме се и искаме да сме умни и интелигентни. Но огромно количество от вас ще излязат от събитието ни и ще се върнат обратно в същата среда, в която са се намирали и няма да променят поведението си. Както сме казали и по-преди това, да, уж сме манифестирали, медитирали, всички таки сме дзен, но после се случва стресова ситуация и ние се връщаме към наш обикновен начин на решение с нея. Стрес. Да? И реагираме по начина, по който сме реагирали и преди. Да? Тоест, започва ли нещо да ни тригърва в нашия живот, което провокира нашата реакция, ние се връщаме обратно към там, където сме били. Да? И ако това звучи като вас, тогава от коя категория сте? Малко така за мислене. Да? Колко бързо се променяте, колко бързо се научавате от грешките си. И давайте да преминем към третата стъпка, която сме изброили. Увереност. Много от вас са написали в чата, когато ви питах за вашите цели, че искате да сте по-уверени. Как се изгражда тази увереност? Увереността се изгражда, когато имате по-висока вероятност на това,
че нещо ще се случи. Как да я увеличим тази вероятност? С потвърждения. Тоест, например, аз съм водил супер много вебинари и знам, че материята я знам супер добре. Да? Имам потвърждение на моите знания, на моите умения, знам, че съм помогнала на супер много жени да променят живота си, знам, че моят живот се промени драстично за последни години. Имам потвърждение, че аз съм силен експерт и имам тази увереност за това, че знам какво говоря. Но как да намерим това потвърждение в началото? Правиш го много пъти. Защото увереността не идва просто ей така. Увереността се изгражда, когато правиш едно и също нещо много пъти. Тази информация, която ви казвам в момента, съм я изговорила хиляди пъти. И следователно, толкова съм уверена в това, че работи, че нямам нужда от почивки и мога спокойно да говоря ето вече 1 час, а вие да ме слушате. И как да си сигурна, че синергичните системи, например, ще ти помогнат да постигнат целите си по-лесно? Прилагаш го в конкретни ситуации много пъти. Да? Или, например, как да съм уверена, когато водя вебинари, когато прилагам тази информация, която знам, много пъти. Да? Защото увереността е специфична в зависимост от ситуация, в която се поставяш. Например, вие може абсолютно спокойно да говорите с приятелките си, но срещате на среща с човек, който харесвате и мутвате. Да? Или, например, абсолютно спокойно говорите на сцена или пред камера, но в общуване с непознати хора едно на едно, вие млъквате и се чувствате дискомфортно. Да? Или когато трябва да скочите с парашут и никога не сте го правили, разбира се, че ще се чувствате много по-дискомфортно, отколкото човек, който го прави за стотен път. Ето, например, с тази дума нямам достатъчно практика, така че нямам достатъчно увереност в правилността на изписването или изказването на тази дума. И следователно, при всеки човек може да има увереност в едно и неувереност в друго. И това е абсолютно нормално. И за да изградите увереност в конкретно нещо, вие трябва да го приложите много пъти. Както дадох пример с енергичните системи, вие да го внедрите на максимално подсъзнателно ниво, както е при мен, както е при някои от момичета в клуба на женската синергия, вие трябва да го приложите към конкретни ситуации огромно количество пъти. И тогава това става вашият автоматичен начин на мислене. Да? Представете си просто колко години сте мислили по начина, по който мислите в момента. Да? С стрес, с тревожност, с изгаряне, с бърнаут, нали? С сивото ежедневие, с сравняване с другите, с скролване, с енергия, която не е постоянна. Да? Всичко това се нуждае от промяна. И тази промяна не се случва за една нощ или от един вебинар. Тя се случва, когато прилагате тези конкретни знания в конкретни ситуации много пъти. Да? И тогава изграждате увереността, че тази система работи и това е начинът, по който трябва да живеете и просто от тогава става като ваша настолна Библия и просто не се отклонявате от нея никога, защото знаете, че живота така става супер по-лесен. И увереността идва от миналото, не от настоящето. Ако планът изисква късмет, за да проработи, това е лош план. Защото, както казахме, увереността идва от количество пъти, които сте ги изпробвали преди. Ако аз тук дойдох без да знам за какво ще говоря, някой просто ми е написал някаква презентация и каза, разказва я, да, аз и да искам да съм уверена и да знам как да говоря пред камера. Ако аз не знам материала, ако аз не знам какво са синергични системи и какво да правя с тях, аз нямаше да мога уверено и точно да говоря с тях пред вас. И ако във вашият план вие си казвате, дано този човек да бъде по-мил, за да мога нормално да говоря с него, например. Да? Това не е план, това е късмет. Да? Защото един човек може да бъде супер дружелюбен, супер отворен, не така както аз съм към вас, а може да бъде впечатлиме. И вътре може да бъде супер уникален човек, но вие няма да го разберете, защото късмета не е на ваша страна. Но ако знаете и имате план как да говорите с човек, който на пръв поглед изглежда доста така сив, суров, без емоции, вие ще можете да се сближите с този човек и да разберете много повече за него и да станете много близки приятели и всички да казват, ама как така, аз с този човек не мога да съобщувам, а ти стана приятелка с него. Нали? Всичко върви от стратегия. И ако имате конкретен план, който не изисква късмет, всичко работи на ръка.
И точно това представляват енергичните системи. Тук не става въпрос за късмет, дали ще проработи, дали не. Това е конкретна стратегия, прилагаш, работи. И това е. Представете си, че само с 15 минути на ден, без допълнителни усилия, животът ви започва да се подрежда в правилната посока. Защото точно това правят с енергичните системи. И изведнъж живеете онзи живот, за който някога сте мечтали, виждали сте на картинки в Инстаграм, например, или в Пинтерест, и изведнъж той става ваш. Ето така. Как би изглеждал вашият живот, вашето състояние, пътя към целите? Ако имахте конкретен план, с който вие сте изпълнени с енергия и всеки ден се усеща като празник. Ето това правят с енергичните системи. И вече имате маршрутна карта и истинската магия се случва, когато я внедрите в живота си, както сме го казали вече.